Гърция е хибридна държава, както Румъния, Македония и включително Украйна днес. Защото това са земи на древните българи и никога не е имало, до идването на Троянската война, гърци, не е имало румънци, която е създадена 1860 година, хибридна държава, избиват 250 хиляди българи французите, след като ги избиват императора, той е Наполеон, мисля, че третия тогава, 60-та година, точно той е трети, и премахва над 50 хиляди български думи, изгарят се абсолютно всички богомилски книги, които са могли да бъдат изгорени, изгарят се, това е Влашко и Молдова, днешното Румъния. Тогава Раковски застава, пише в своите вестници срещу това зверство. Само за 2 поколения, даже няма и 2 поколения, тези, които са били българи, вече са се наричали румънци. Затова всички наши българи са били в Румъния и в Влашко. Не защото са били, Влашко е било свободно от Османската империя. Не, защото там са древните български земи.